Куфарите пътуваха като придружители по състезанията. Бяха откровени агенти на ДС и имаха задължението да пазят момчетата от връзки с съмнителни хора на Запад, както и от изкушението да останат в свободния свят завинаги. Борчетата ги кръстиха така, защото се влачиха с тях като багаж. Всъщност, те не си даваха много зор. Едничката им цел беше да се разходят, да се налапат и да се напият на аванта, след което да свършат някой друга далавера с дрънкулки и дрехи, за да ги препродадат вкъщи. Повечето имаха списък с размер на джинси, дънки, маратонки и други буклуци, поръчени от амбулантни търговци в България. Все неща, които тогава трудно се намираха на пазара. Кълняха се денонощно във вярност към бившия Съветски съюз, но огромната им простотия и наглост се проявяваше именно там. На състезания в руските градове откриваха сергии с западни дънки, анцузи, маратонки и спечелилият си, кой знае, защо митична слава коняк Слънчев бряг. Митака никога нямаше да забрави един от куфарите, тиквеник с правоъгълна глава, с празен поглед и с високо подстриган врат. Не излагай родината, предупреждаваше го той. Да не вземеш сега да въртиш някаква търговия. А ти какво правиш? Опъна му се Митака. Моето е секретна мисия. Отвръщаше му нагло куфара. А истината бе, че куфарите не искаха спортистите да им правят конкуренция. Треньорите също играеха с тях. Спортната федерация отпускаше на всеки състезател екип, който включваше пълен набор спортно облекло. От анцунг и маратонки до долно бельо. Раздаваха ги на тръгване, а веднага след митницата си ги прибираха обратно. На връщане също разпределяха между спортистите закупената стока, за да я пренесат в България, и след границата отново си я прибираха. Веднъж Митака залови куфара с четвъртитата глава да обира хотелските сапунчета и шампуани. Дори кърпите за баня от престижен хотел в Западна Европа, където бяха отседнали по време на състезание. Какво правиш, бе, Катил? Нахвърли се върху него. И това ли е секретна мисия?